Самер Алкосиин, също защитник, сериозен принос за завръщането на Марица в професионалния футбол. Номер 8 аплодисменти за головата машина, голмайстора на Марица, на Югоизточна Б футболна група, на всички Б групи, Венцислав Гюзелев, нападател. Номер 9 Рангел Игнатов, също нападател с 6 попадения през миналия сезон. Номер 10 Димитър Юруков, нападател, отбеляза 8 попадения сезон 2016-2017. Още един нападател след малко ще излезе номер 11 Иван Гендов, 7 попадения през миналия сезон. Още един вратар, по традицията носят номер 12 Димитър Грабчев. Димитър Грабчев е юноша на клуба, пристига от Хебър Пазарджик и моя грешка, трябваше да ми се представя малко по-късно, но да кажем, че това е едно от новите попълнения. Аплодисменти за Димитър Грабчев. Номер 14 Георги Георгиев, още един нападател, 10 попадения за отбора на Марица. Номер 16 Алил Кардашев, защитник, помощник треньор на Марица Пловдив. Още един нападател, за да се докаже колко нападателен е стила, който практикува Марица. Номер 18 Даниел Спасов. Номер 20 Борислав Караматев, футболист с над 80 мача в професионална футболна група. 21 номер Христо Янчев, част от полузащитата на жълто-сините. Номер 23 Георги Арабаджиев, също в полузащитата. И сега започвам с новите попълнения. Първото вече го чухте преди малко за юношата Димитър Грабчев. С номер 2 ще играе Никола Марин, той пристига от футболен клуб Свиленград. Защитник също в тима на Марица ще играе, както и до сега. Другото ново попълнение е с номер 3 Атанас Ташолов, защитник от футболен клуб Ботев Пловдив. Направи дебют в А футболна група през миналия сезон. С номер 6 Христо Стамов, защитник, пристига от футболен клуб Оборище. Проследи в миналия сезон над 20 мача на Оборище и мога да ви кажа основна фигура при воеводите. Надявам се така да бъде и сега в Марица. С номер 7 Джуанет Яшар, полузащитник, ново попълнение от футболен клуб Несебър. Номер 13, надявам се не е фатален, съвсем от новите попълнения Светослав Читаков, полузащитник от футболен клуб Литекс. С номер 15 през новия сезон ще се състезава Атанас Кулунов, защитник от футболен клуб Левски Карлово. Още едно от новите попълнения, още една юноша на Марица. Номер 17 Цветан Йотов, защитник. Пристига от Гигант Съединение. С номер 19 Петър Челаков, също пристига от Ботев Пловдив като преотстъпен. Петър записа 2 мача в А група с екипа на жълто-черните. С номер 22 Николай Колев, нападател, пристига от футболен клуб Несебър. И сега аплодисменти за 3 млади момчета от юноши на Марица при културната школа. Теодор Цветков, вратар, за сега няма да има все още номер. Аплодисменти за Теодор Цветков. Следващият, който заслужава аплодисменти, Юсуф Тарал, защитник. И още едно от моите момчета, Йордан Пейчинов, полузащитник. Представяме и спортно-техническия щаб, онези, които ще водят Марица през завръщането в втора професионална футболна група. Стоян Димитров.
Стойчо Драмов. Вече сподели Алио Кардашев, играещ помощник треньор. Треньор на вратарите Горан Греблев. Рехабилитатор Жан Башев. Домакин Христо Дяков. И администратор Йордан Влашкиев. Те, разбира се, аплодисменти за хората, които направиха това, което днес вече е факт, но да се завърне в професионалния футбол. Изпълнителен директор Александър Алексиев и президента на клуба Христо Христов. Това са 26 футболисти, които ще имат честта да защитят